Абе, Димитре, се беше гримирал малко, а ти ще сплашиш хората. Чакай малко с тази клапа, бе. Чакай, бе! Камера! Работи, не клапа. Здравейте, хора от цялата страна! Започваме най-голямото турне, което някога сме правили. След успеха на предното турне, отново запретваме ръкави, за да обиколим над 30 града с нашия стендъп комеди спешъл "Беше ми столично". Ще завършим с грандиозно шоу в зала 1 на НДК. И понеже сте мои хора, искам да ви кажа, че от 26 август до 9 септември, цели 2 седмици, има промокод Капитана 20, с който може да спестите 20% от цената на билета. Ето и градовете, които ще посетим. Започваме турнето на 24 септември в град Сливен, 30 септември Силистра, 1 октомври Добрич, 2 октомври Варна. Смехни са малко, бе, по-така го кажи, бе, Варна! 3 октомври Русе. На 6 октомври сме в центъра на Вселената Стара Загора. 7 октомври Казанлък. 8 октомври Ямбол. 9 октомври Дупница. 10 октомври Бургас. 14 октомври Кърджали. 15 октомври сме в Пловдив. 16 октомври най-прекрасният град, родният Димитровград. 17 октомври Смолян. 18 октомври Асеновград. На 21 октомври сме за пръв път в Ловеч. Дано не ти е за последен. 22 октомври сме в Плевен. 23 октомври Монтана. 24 октомври Баце, Враца. 25 октомври Видин. 28 октомври Севлиево. 29 октомври Габрово. 30 октомври Велико Търново. 31 октомври Шумен. 1 ноември Хасково. 6 ноември Кюстендил. 13 ноември Перник. 14 ноември Сандански. 15 ноември Петрич. 20 ноември Благоевград. Хайде, бе, Димитре, то тия градове край нямат, бе. 21 ноември Карлово. И завършваме турнето на 25 ноември София с грандиозно шоу зала 1 на НДК. Грандиозно. Хубаво, че сам аз да го извлека на своя гръб. Пускаме билетите сега. Очакваме ви. И стоп! Имаме го!